Здравейте! Днес ще ви покажа моята рецепта за заек с зеленчуци на фурна. Поръсвам една чайна лъжичка сол, след което слагам и около половина чайна лъжичка черен пипер. Слагаме микс от 5 билки, червен пипер и добре масажирам заека, за да може целия да е в подправки. След което си нарязвам и зеленчуците, моркови, тиквичка. Нареждам ги в тавата. След това се режа и картофки. Слагам и тях в тавата, след което ще се нарежа и една глава лук и малко чесън. С тази глава лук пълна целия заек отвътре. Чесъна го оставям на скелетки и не го режа на дребно. Според големината на заека, зеленчуците и тавата добавям и вода, след това затварям с фолио и оставям да се пече на 180-90 градуса за около 2 часа 3. Най-накрая махам фолиото, запичам леко до златист загар и ето готово. Нашето ядене, месото е супер крехко и вкусно. Може да се абонирате за канала ми и да харесате видеото. Бон апети!